кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Приключи се лекцията на участници в международния фестивал Пирин Фолк. В интервю по телефона за нас директорът на фестивала Ненчо Касъмов разказа повече за участниците и гост-изпълнителите в 31-то издание на Пирин Фолк. Лекциите вече излязаха. Имаше много голям интерес. За пореден път дечицата ме очароваха много. Бяха се подготвили доста добре. Изборът беше доста голям, за което им благодаря. Всичко е вече ясно. На финала сме. Бяхме дълго, топличко малко, но се надяваме за края на август месец да е малко по-хладничко и пак хубаво и слънчево време. По какви критерии бяха оценявани участниците? Еми, както знаете, значи регламента, който го направихме, Пирин Фолк се състои в 3 дни. Първият ден е за малките деца до 14 годишна възраст, които се явяват и пеят на живо. Автентични песни, може и авторски песни. Имаше тази година, между другото, едно-две деца с авторски песни се явиха, но не бяха толкова добре изпълнени, защото всичко се случва на живо. Втория ден изпълнителското майсторство в по-голямите, които се явяват също на живо с песни, а третия ден е вече за авторската пиринска македонска песен. Освен селекцията, вече са ясни и гост-изпълнителите в фестивала. Кои ще са те тази година? Тази година вече бих казал, че завършихме един цикъл. Обединихме всички изпълнители, които в годините са допринесли за този Пирин Фолк да го има, защото сега тази година ще е 31-то издание. Тази година рециталите са доста интересни. Първият ден ще са Вили Рай, победителка от миналогодишни фестивали, и любимката и местна изпълнителка Райна. Тя ще са, значи в петък ще са два рецитала. В събота ще са пак два рецитала. Нали, Теодора, която се върна, която не живя доста време в България, ще се върне на голямата сцена на Пирин Фолк. И Иван Дяков, като Иван Дяков ще пее с неговата дъщеря. Това показва преемствеността на фолклора между младото поколение и по-възрастните хора. И в събота, в неделя по-точно, на гала вечерта за авторска македонска песен Емилия и Радостина Панева. Някои от така гост-изпълнителите са и представители на фестивала Пирин Фолк. Те самите са били участници. Това ли е неговата идея? Да, точно така. Всички са били участници на фестивала, не по един път, а по няколко пъти. Почти всички са печелили голями награди, ако не първа, поне втора награда, и всички имат принос за развитието на Пирин Фолк. Ние това, което като организатори за 8 година, сме го съхранили, сме го върнали към корените, към автентичността. Има връзка между младите и по-възрастните, няма разделение, нали? И ние сме един вид обединители, което ще остане в времето. Билетите също вече са в продажба. Всичко е в продажба, в ивенти, на место на касата долу в град Сандански има билетен център, който всеки ден работи без почивен ден от понеделник до неделя. Всички може да си закупат билети. За сега има билети. По принцип интерес е доста голям към всичките дни. Нали, за което благодаря. Цените не са пипани, както сме ги направили преди години, така са си останали цените. Достъпни, народни цени за един такъв голям фестивал. Международният фестивал Емблема на град Сандански Пирин Фолк ще се проведе на 25, 26 и 27 август в Летния театър на град Сандански. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.